И тия, вие познавани, че са тама българи. Тук в Румъния сите българи, дека остане в Румъния, не може да кажат, че са българи. И тия това казваха, че вие не сте българи. Сега ние тук, що ние биме познавани и там по Иби Чаушеско. Сика има други човек, има депутат Миркович, той разбра, що трябва да бъде човек. И като мисли български и мисли, че за българите, друга позиция трябва да направи и да се помогне. Той така кажа, сика ние чакаме не сал думи, говориме с него, чакаме да видим за тази проблема нашата, дека можат българите да посочат и да може да бъдат да си познават тента култура, да си я запастрат, трябва малко помогнати. И той трябва да им помогне. И от България, политичната работа, ми се така, ако тия не разберат, че не помогнат, искам да ви кажа, на сика казвам за сите политичиени. Ако тия политическо, ако тия не помогнат българите от чужбина, Българията ще остане миника. Една страна малка страна. Правилно, да. Нали така? Ако помогнат българите от чужбина, да може да кажат, че са българи, да могат да си посочат твое българско и да се мъчат да имат по-добре връзки, така, тъгинка България ще бъде велика България. Да. Ако мислят само за теи, ще останат само за теи и ние тук ще си видим така работа, къв биле от биме и досика да не можем да кажем от толкова векове, че сме българи. А сега вече българите тук имат свободата, могат свободно да кажат, че са българи. Сика имат свободата да кажат. Но не всички от тях казват, че не са всички. От те още ги малко страх да кажат, че са българи. Тие казват, че са все сърби, които дойде неко официални. Това му се кажало дома. Да не каже на официалните, че си българи. Сика, ние ще да ни каже, че може да каже това. И ще да каже на децата, защото от те и не ги е страх. Вашата мисия е да кажете на хората тук от вашия квартал, че вече няма от какво да се страхуват. Свободно могат да кажат, че са българи, да не кажат, че са сърби, защото те не са сърби, а са българи. Закача да разберат и закача да верват, що у нас, у нашата асоциация, ще казваме, че заедно, ние трябваше да кажем, че една-едно. При нас се казва една-едно. Да. А кажаме заедно да ни разберете и вие от из България. Да. И когато казвате една-едно, пак ви разбираме. Добре. Да, така направим асоциация, така ни тураме името. Заедно да ни разберете и вие. Сика и тия верват, че ако имаме и се помогнем и нема така страна, мога да си резолваме тук много проблеми. Що тук сме градинари, ни трябва вода, трябва да се разбере с румънците, с официалните от тук. Трябва да си турим и ора покрай официалните. Имаме сика и при кмета, съветник, имаме Василия Геров и покрай кмета. С нашите проблеми той е близо там и отегли за ръкава там. Какво трябва. Така. Той помага да се прави нещо и за българската общност тук. Сам за българ. Всичкото в проблеми тук ги имаме и ние за общество, той оди ги казва и ние тук не са с думите. Трябва и да се действа. Докато не пишеме това и докато не сакаме официално, не можем да се направят работите. Да, леко сика
са мисли и вервам, че други ветър саче доаша така и на къде нас така и може да дигнем така чолото като българите и да кажем аз съм българин. Абсолютно, както го правят всички българи. Тук са вика и аз съм българин. Трябва да кажем, да ни разберете вие, аз съм българин. Ние днеска тук видяхме, че децата в културния дом знаят български. Много приятно сме изненадани от факта, че знаят български. И никой от тях не каза, че е сърбин. Значи има някаква промяна все пак. Децата разбират най-лесно. Те са бъдещето тук на... Децата разбират най-лесно и тия с нашите обичаи дека го правиме тук, с нашия ансамбл, и други фощем да направим ние тук, тия разбрае. И вервам, че закача да разбере и татко и мама да го запрати тук, що има фо да научи от тук, от при нашата асоциация и какво се прави тук. Що се прави всичкото за българи и всичкото да му бъде драго, да каже и да знае одека иде. Да. Ние не знаеме вашата история, не знаеме история на България. Не ги знаем. Това е много лошо, че тук българите навсякъде из Влашко и Северна Добруджа не знаят нищо за историята на България. Това трябва да се промени някой ден. Нас е не колко за Добруджа. Ние не знаеме за България историята. Като не знаеме за България история, не знаеме нити за нас. Не. Аз имах предвид, че българите от Влашко и Добруджа не знаят нищо за историята. Те имат различна история. Това е мисията на нашата и на други, дека ще да бъдат доброволци, като назе, да каже на българите от тама, що не са затрити и тия да могат да знаят одека са теглят и да знае адевъра истината, да знае истината. Що толкова бие толкова лъжи и трябва да се знае истината. Да. Благодаря. Кои дойдат българите тук при нас из България, при нас гледаме като те, що могат да дойдат и така да не бъдат за нас са специални. Са най-убави и най-чисти. Защото сме братя. Защото са ви братя по кръв. Що сме братя по кръв. Да. И му е драго да види един българин от из България, защото той пита за българите от тук. Така отнапред да не питаше никой. Кой да пита? Беше страда и каже и да... Като не го пита никой, той беше, ние беме тук като затри. Да. То така казваме, ще сме сите румънци, що така ни са сака. Да не казвате, че сте миноритета българска, сика сте сите румънци. Добре сме така румънци. Сика може да кажем, да се обърна работа, па може да кажем и да се смееме и да говорим с вас. Че да беше по онова време, не ще се срещнем по вас. Ще седим така в 5 минути и ще се видим за работа. Да. Мафия. И на Влашко. Това срещу вас е кулата. На 500 години тази полицейство, Наш гид е Васил Гергов от общината в град Търговище, етнически българин от Матей Воевод.